aproveitar som tens, Dimitrov, tu primeiro asta tencu. Tencu, bebe. Nești prana mai încărat. Da. Vici nimeni nu aveți chinii? Nesc, sigur, nu merg. Ама какво ме се виждаш, бъдени се? Той си... Абе, той аз си го виждам, бе. Ти като го не вижда, сега какво ти направи, нещо се е бъгнало. Ай, кой... Те после ще видиш у клипа, че не ме... Не, си... после ти ще видиш моя клип. Те ще видиш у клипа, че не си нищо. Така, ще има... Трябва да ти направя първо канал, нали се сещаш? Да, аз имам такова. Канал? Не бе, аз имам клипове. Канализация имаш ли? Имам. Абе, кой ми направи канала, да, добре дошъл. Айде да си гледам. Така, Че забравяй. Ще има IP-то на сървъра в описанието на този клип. Денко, айде първо че ти, че Елония там ще бъде. Кой? Там има един човек. Ах, мамката ти. Фрапс. Изключи ли ти се, бе? Да. Ти път няма да е много дълъг, около 20 минути. Извинявай, Денко, ударих те с лопата. Дей се, се, мамката ти би го. Моята ли, бе? Ами, не, бе. Дей, бе, Фрапс. А, така. Я ще го изтрием и ще свалим нов. А, аз нали значи не ползвам той, а където ти ползваш, аз ползвам 99. Я мога кой. Е, твоя не е 99. Бе, не знам дори, че като се познатър нещо. Така, аз почвам къщата. Какво правиш толкова то чест, бе? Да не дириш мишки? Не, бе! Ами какво? Нали не пари батва, бе? Кой излезна от сървъра, бе? Мина, ме пари едва фарапса. Ама ти си минал сумно там. Е, нужно ли беше да излизаш от сървъра? Нужно беше, но не ще ме пушт. Не, не иска да те пусне в сървъра. А-а. Абе. Абе, не бе, фарапсо, бе, мрапсо. Не, ама аз снимаш повече. А, я ще... Ще свалим нови, я ще... Ей, че мога някой да ни гледа. Ще да кажем лоша думичка. Но ти не знаеш какви. Де... Абе, тук имаме ли семена? Не, не имаме. Не имаме. Беги, троши тревата. Ние пак какво ли имаме? Дръпо. Имаме и железо, после ще го караме на вторичната. Аз съм богат, имам доста пари. Тук не дава семена. Абе дава бе, там от тревата. А? От тревата? Не даде от тревата. Епа ще трошиш повече време и нощ даде. Ага. Но не от всяка тревичка дава. Не тя да даде. Паден си, ти знаеш ли, че ония... Кой? Това, Ози честа вече го напълних. Нищо, ще направиш друго. Аз имам. Добре, служи го не. Аз тук събирам необработено дърво. Денко, какво са нас една дупка, бе? Това дупка, бе? Она къде е първия ден такова. Ти оцеляваше първия ден. А, и аз си намери такова. Дупката. Смотан. Намерих си айран. Железо? Кара ли го на вторични? Да караха го на вторични. Колко да бъде висока къща? Не знам. Аз мисля да на два етажа. Защото имаме тук много дърво. И ще бъде долния етаж. Ще бъде такова... Едно като хол. А на втория ще бъде такова... Все едно... Там ще стураме печки. Спалните помещения. Я, честно, никъде ще бъда, бе? Под земята. Аз ще... Колко,
колко етажа искаш да има, бе. Така, аз, да. А, както Стивън беше писал в коментарите, го правихме лага. А, може би след около 1-2 дена ще снимаме пак с Стивън. Втори епизод на GTI. Без Стивън не снимам. Ти трябва да си ми длъжник, защото ти направих интрото. Ай, нали знаеш, че Стивън ще го гледа този клип? Кой? Стивън. Какво му направя на Стивън? Чака да го чукнем, че ще гледа клипа ли? Да, да си гледа. Тенко ти да не си. Айде, ще ви сиките го тука. Вие по много пасакте. Че забравяй, какво ще я правим, бе? Е, но ти си умник, затова забравяш. Уф, а, тея печка. Бей, събери, пясък събери. Чекай да таковам, бе, да въглища. Кюмур да съберем. Ще видиш ти кюмур. Чакам да направим дървен кюмур. Да тухнем някаква факла. Но фас, те тук те има, бе. И с една факла не мога да си изтариеш и газа. Денко. Пуси ме за Денко. Край, повече няма смисъл. Ай, си бе. Шугувам се. Какви са тия врати тук? Какви са тия чудеси, бе? Не мой смисъл. Това не мой излизаш от тук. Разбравиш? Ага. Айде, да се затвори от друга. Малко си ми кава. Денко, къде отиваш? Е за песък, бе. Къде така... ще го търсиш този песък, бе? Те тук има, те ги. Оф, мале ма си. Има цел плаш. Плаш, но па един плаш. Те само да... А, няма. Но ние добре правим къщата му. Трябва да направим и рез. Аз ще направим един бърз рез. Пахари, я тук ще събере малко песък и... А, ама не знам с какво се прави. Затова ще взема и ще има. Дени се, стъклата ще бъдат... Стъклата ще бъдат от панели. Мале, какво ме удари, бе? И я не съм по-тебе. Аз ти казах първата нож от дупка. Ма това е втората. Доведе и втората. Ама ти, айде да си построим къща. Еми, но така се прави. Нали трябваше да почнем клипа. Се некога. Де е за 5 минути? До жената. Бая ми се майките цигани са. Ах, дай сега си идвам пари тебе, че тук идат чудовища, ще ме избият и ще липсвам. Дай се, ти сигурен ли си, че снимаш? Да, бе, споко. Ще я така един път се пари баба. Я вас поред да отвориш честовете. Мали, то пък в истарили има на рамото. Може ли го отваряш, бе? Да, бе. А, що не се получи, значи? А, имаме 13 въглища. И сега тухаме песъра. И сега ще направя... Застес. Дървя. Малко пъхъчки, после малко... Готово, Денко! Я излез сега. Къде, бе? Е, седно натисни ескейп. Чекай, че си пара с тук пъхъчки. Готово, имаме 56 факи. Я сега пройда да отвориш честно.
отварям ги. Абе, как бе? Ми те така, нали? Не знаю, в резиденциите смотрим на този сервер. Я чакам. Нали си ме добавил, бе? Така. Абе, Денси. Да, къща така, с тия пахозорци, така, няма да. Те е по... Да, и така става е са. Да. Денси, ти най си направил някакво друга резиденция. Че оно ти малко сбръка. Но чакай да видя ларповете. Ларп. Е, как така, бе? Ми не знам, ама аз ще турам стъклените панели. Но ти с панели, с пема, с панели ли го правиш? Е, да, защото 6 купчета стъкла са 16 панела. Не знам. Е, сигурно Денко пък играе повече Майнкрафт от тебе. Е, де, Мишка. Денко, не псувай! Малки деца! Да. После той ще го гледа този клип, нали се сещаш? Он не знае как да пусти интернет пък. Не знае он, ама има Фейсбук. А ти не си го виждал? А знаеш и паролата му? Не, няма да му казвам паролата, че снимаме. Знам му паролата, знам му и... Е, паролата му е парола. Е, но смотан човек и смота на парола му. Твоята как е? Айде, гледай си работа. Моята е 77-23-28. Лези, ти си много смотан, бе. Що? Е, нали сега ще ти чуят паролата, бе. Е, какво като я чуя, нали сега, че няма да ми разгадая тази бебето? То пък е едно АДВ, ако знаеш колко е смешно. Абе, Денис Димитров точка кломба. Не е така. Денис Тапанар. Байденко... Денко! Воу! Какво правиш? Джвакам дъвка! Не, джвакаш ли малка? Дей се ме фаши го гледа малки деца си във нове. Е, голема работа само. Не знаят ли какво мръвка? А? Ама ти не казваш каква с финска телешка. Абе, човешка бе, човешка. И они дай се канибали бе, Тапанар. Еми не, ти си. Смот. А, като тебе, поне по нещо си приличаме. Добре, този клип, какво ще правим? Трябва да покриеме къщата, аз не повече да говоря. И ми нали викаш, че си събрал много бе. Епа всичкото ли, сякаш да го преработим. Е. А, върни се тук. А не бе, половината. Какво? Те. Ай, вече си има и мейста. Двоен латекс си имаме. Те тук те е излезнало, бе, идиот. Къде, бе? Е, тук те. Не, как си толкова... Опахавен. Ние колко... Ние трябва да направим рез първо. Де ние да направим къща? Е, по принцип първо се прави ресата, да може после никой да ти не грифа къщата. Ими ти знаеш, ти викаш, че си играл повече Майнкрафт от мене. Хайде те видя. Умникус. Ох, трябва това пак да правя рес ли, бе? Ими, оно нема. Е, има, бе. Има. Е, има, ама тук нема. За последно има ли или нема? Щото ти вик... До... Е, я те да едем, бе, я почти съм умрел. Мани, я въобще ги не гледам тия кокали. Ти кокали, бе? Това са бусчета. Ето зърната. А торни поне една врата, бе. Да не сме като публичен дом. Денси, искаш ли да ти разкавам един виц? А, да, да. Абе, тая мишка... Тая мишка те е да смени.
дъмотка. Тази мишка ще бъде сменена още... Е, сега няма да даде, но... Значи, те още две врати. Дени, се моля ми кажа, за какво са ми толкова врати. Да бе, за... Не знам и аз. Чия мечета. Абе, как да се казва резиденцията, бе? Денко БГ, ето и ден с Димитрова. Де да знам, бе, кръстия не. Не. Ето вече имаме врати. Оф, Луиза ми звъни. Само Денис те да тухне покър и вече ако почне я вали... Е, пък какво? Само малко ще ни наводни къде. А малко бе, това за тебе е нищо. Е да, аз съм супермен. Супермен. Дай се, аз ще довършим блока хива на тебе, не мога се разчитам. Не, ти си го починал някак странно. Ай, нали ще правим втори партаж. Да, ма те често ви тук как се наредим. Ние си на средата на къща. Ей сега, бряк и Денко ще... Ти ми дървото, ей! Па негде. Аре дай си ми дървото, бе! Абе не знам къде я, у мене няма дърви. А, те го бе. Добре, аре покривай там къщата, я ще направим по-дър. Да. Да. И ще свършим епизода. Но в този епизод нищо хубаво не правихме, мама. Е, значи, какво? Направихме си къщата. Денис не можа да тухне арес. Еми, другия път ще има арес. Ще видя как да го направиш. А, деде, а. То, в принцип, така се прави, но... Не знам, що не става. Дени се, значи, ако... Тай пода да от друго дърво, не от това. Е, няма да е от бело, бе. Оф. Не па това минава и заминава. Е, я няма тебе, те чекам да се мръдна. Ех, пак па тея да пара печка. Денко, намери ме. Може ще тъдира и аз си гледа работа. Он кой зна... Ело, не поди земята! Излазай бе. Миньор. Но името му се види по... Ми тръгнал бе от сепарена миньор. Е, не, аз бях шифтнал. Шифтнал па това. А поне като казваш тия смотани думи, не казвай близък, някой мога да не знам. Ти кой? Хората, които ме гледат, всичките знаят какво е да си шипнал. Добре. Ако не сте се абонирали, сега е моментът. Абонирайте се. Не се абонирайте, то е пълен тапанах. Не, без бой. Не, че и без това имам малко кръх. Дай ми белото дърво. И чекай, че това е на... Къде е? Дай го. Е, дай го, бе! Е, но само си иде при мене. Ще се мръднеш и нож да опи мен. Я не мръдам. Нати го. Ай, взимай до къде не е дошло пъпа. Така... Бей са за черно дърво. Чекай, че правих нещо, ама забравяй какво правя. Хайде, бегай, бе, идиот! Пречиш ми да правя къщата. Абе, какъв е то под, бе? На дубки. То често тук не ма стои. Ами добре, махни го. Мани... Е, бокуци, бокуци, бокуци! Взимай бокуците. Взимай ги преди си да спомнят. Аз взимай ги по-бързо, бе, пак ти. Абе, я не е место, бе. Я да не, ама какво, взимай.
И я понесем взял чист. Неси да е чист. Не го е там, бе. Е тук. Опа. Тогни го до камината. Е тук. До печка. Тогни го до печка. Те така, те да левитират. Е. И сега... Тука виждам никне им. Абе виждай си го я. Денко. О. Сега ще ми държиш букуците. Отивам на бой. Довиждане, ако умреш, не имаме резиденцията, така че пичи ми не тук. Я чекам малко. Довече не имаме диаманти, нещо такова. Топа съм брал 50 ябъл. Ох, трябва да опасно. Нема оли никъде. Мързим. Се, тога и пода, бе. Тия печки са въздушни. Абе, де чекай па ти, бе. Това не мога да штракна с пръсти и да е готово. Ми кой ти е казал, че такъв плод пътея да правиш? Не такъв е съвременен, як, като шах. Да, ще бъде екстра направо. Аз тогам факли. Около къс... И тураш факли, и факли, и факли. И факли, факли. А от тия дупки, какво ще има? Те такова, те друго. Бело. А-а. Но това е брезово, май. Но му се вика брезово. Брезово му се вика. Е, вика му се брезово. Но, ти знаеш, ти на тебе тиквата, какво му се вика. Е, много брезово, бе. Къде го пише? Искам да ми го покажеш. Черно на бяло. Смутан я. Минавай веднага на творчески. Абе, а, кой е посадил тази фиданка тук да вземе да ни бутне къща? Аз. Макар че не знам за коя фиданка говориш. А, верно, така по-убаво, ама не си го направил целия плод така. А, сега, още да. Браво, къде си тия фиданки? Фиданки, фиданки. Имаме брезови фиданки, тази са една и още някакви фиданки. Не. Ще ти краднем манарчето. Я имам една дървена. А, дървена, задръж си я. При мен е железна. Жан. Ще я продадем на вторични суровини. Що ми взимаш енчантно? А така, сакатия теора падат от дуб. Я не съм сакач, то ритъм. Те тук те има никнали. Ами ме мързи да копам. Ти го е, па те тук те поди мене. После наклипа ще видиш. Явно виждам, мамайте. Само да довърша. Ти покрива ли не си направил, бе? Ей. Ета, я правих друго. То покрива ли те ще правя? Да беше казал. Бей, бе, ще са друго. Откъде ти готова си има? А, отвънка няма цяла гора. Нема. Аре вече ми остана само един стак. Е, стак, ти ще довършиш до некъде. И после, какво си штракам с пръст? Оф, чеки, че тая моята мишка е толкова счупена. Едно, но трябва да си купиш ново. Да, на 5 години. По-стара от теб. Я съм на 12 бектона. Нищо. Що излага госпожата по историни, че си на 13? Ти съм излагал. На 12 си бе. Как? На 12. Клевета. Божия на 13. Какво си ги натура тия торчове тук, бе? Да не правим някакъв... Некво парти. Тебе, мати, там е така по-яко умярис. Но в ние да не правим парти тук. Не ми парти ще правим. Само за вип персони като тебе. Не. Чупи. Дей се, сакаш да ти събирам дърво, а ти си събираш.
Но я няма да я чекам. Става дръва направо. Те, аз вече си събрах почти половин стар. После трябва да садим пред къщата да дръвя. Айде един стат имаш. И още малко. Да. А! Остава. Ябълки! На бе! Къде сте, Бенци? Те ми се при тебе. Наки. Воу! Да. Човек, за какво ти лагва Майнкрафта? Де яла тук, ма, да. А, едно по едно ли ще ми ги даваш, бе? Оф! Чели няма да чекам едно по едно ще ми ги дам. Де? Откача някак. Айде, яла ги взимай! Айде, 24, айде, му бяха премахна. Чао. О, моята брадва почти не се връзва, но я ще чупим още някоя дрова. Та така тежи ги турим на това. Денисе, не забравяй, че те да имаме и втори етаж. Ще имаме безпокойно. Да, ма, като гледам ти как правиш това по-кърлив. Его е първият етаж, е готов. Ево, влезни вътре. Ей, сега ще влизнем. Абе, от тази страна си натурил така торчо. Абе, ти откачан ли си, бе? Абе, ай, остави, бе. Имаме половин стак торчо. Не, вече не са половин стак. Ей, ето, готово. Ай, затвари тази врат. Това врат ни го затваря. Браво. Ай, сега тея да пахаме вторият. Да, ама къде ще ни бъдат стъпалите, бе? Ай, дай ми дървото. Дай ми го това. Ама и аз. Ай, дай ми го, бе. Чекай една секундичка. Айде, дай ми го, че да имам мед. Не се бъде да го използвам. Да. Дай. Да, ти още дървавия. Дай, ма, не се. Не ми трябва, имам си достатъчно. Поне така може да се каже. А къде ще бъдат тия стъпали, бе? Те тук те при вратата. Добре. Чекай се, с кои стъпали ще го правиш? Е, с те такива. Чекай, аз ще ми правя. Добре, аз ще таком, ще копам на надоле за мина ли за често гуми. Добре, бегай ти копа и аз ще правим тук също. Че, де е уно стана от 12. Да, бе. Само взимам си брадвата. Нали ще копаш, бе, за какво ти е тази брадва? Е, щото ми има дърво, идея да го счупи. А нали знаеш, че, че после те да ми дадеш стъпали? Ба, паяк, бегай, бегай бе, курт, воли курт, къде си? Дени се, е тук ще да ми я мина, да, май, е тук ще ми пара. Уроди, воли ти. Денко, какво правиш бе, мама? Абе, ще пара нещо като мина. Ще е довърна брадва. Отивам на поход. Ако ми свърши кирката, ми правиш. А, ще ти правим аз на тебе. Ми добре, поне дай и такова. Абе, той ние е симетрично, бе. Нищо голяма работа. Те тук ще ми се зачестват. Ще ми се зачестват тук. Правиш, бе? Мина бе, тапанар! Щеш ли торчо? Па, ако дадеш... Айде, за бедните! Денсе, я фърли малко пъръчик, да си пара каменни кир. А тая да си я пазя, ако намеря айран или нещо такова. Мати пръчик.
Ajde kuće, jaš. E, abe, ja nemam robotna masa, abe, kak ša pahaj. Čekaj, sad ti pušti mi jedna robotna masa. Te ti jedno kopće mi se. Ne, za kvo mi je? Pa te tako te da ti ga imaš. Аз доле, като свърши мината, ще направя една такова. Една стаичка. Айде, чао. Там ще има чисто. Денко, какво правиш ти, бе? Тук поди тебе има някакъв. Поди тебе има някакъв, аз ти казвам. Привиждат ми се хора. Има духове от осърва. Добре, повярва. Не, без метап, има духове. Добре. Ти не ми вярваш? Ще ти го докажа. Тенко, дайте ми да един дръвк. Ей, говно. Ема и викаш тъпалата, че я те чувам. Още не съм глух. А, те така те. Екстра са. Малко несиметрични, ама пак са е добре. Ето като е това тежи мое. Това по место кирка ми даде мутик. Ето, но ти какво го правиш? Ими, две пръчки и такова. И три кирка. Абе, тук има нещо, бе. Те тук те подиназа има някакъв. Вдени се, човека сигурно си прави мина. Ще се прави мина подиназа. А къде сакаш? Ще му трошим я на него главата после. Уууу, намерих си въглен. Такова кюмур. Кюмур? Намерил си ти? Да не казвам какво. Че има хора, които ни слушат. Ой, Денко, аз мисля да спираме ти. Ими, спирай. Ела, тука при мене. Аха, я как да излезнам, но нема стил. Е, прати ми топа. Ага, те са. Абе, пращай те пак, като ти се казва. Абе, ще си спи му мината. Ще кажеш, че... Абе, че си правя мина. Абе, ще кажам, че си правиш мина. Ще си правиш ти мина. Те, намерих айрон. Аде бе, отваряй се пъти. Те ти и злато. Не ми трябва злато, бе. Трябва ми съкровище. Е, но злато то е... Трябва ми железо, бе. Железо ми трябва. Железо. И ми имам. Ето не си го. Те сега дай ми стъпали. Е, аз ти казах да се телепортираш, защо не искаш. Те тук ще ни бъде стаичката. Една малко стаичка, къде ще има чест. Ама ти снимаш ли, бе? Не. Що така? Що си тъпанах? Е, ти мене ли ще обиждате? Денко, втория етаж се получи много добре. Ще имаме изглед към небето. Но има и звезди. Звезди има. Това или са звезди, или мене ми е мръсен екрана. Чекай, аз ще излезна пред къщата. Айде, опа. Така. Те и една пет. Така да се паща цялата къща. Ой, сега какво да кажа? А, да, F1, а? Така. Че ме айхана. Така. И ще се видим отново. Това беше всичко от нас. И до скоро.